Tady to je moje ségra, to je môj bratranec, to je moja sestrinica. Gabi, Gabi, кажи ahojte. Ahoj, Gurkička tajťa. Все-таки нападня. Начинаешь производить. Не знаю, базикам се. За другия дядо и бабата да им покажа, нали? Гледай сега къде. Отиваме, отиваме. Той е доматина, Джиме. Браво на Жорка. Браво на Георгия, виж как дойде и ми взе детето. Папа, я тебе видео скину с Ай, кажи ахой, баби.